Now let's see who will win this match. Will it be Stanislav Chakarov or will it be Raul Albiol? What do you think? Do you think Raul has even the smallest chance of winning this game? Oh, beautiful! Absolutely beautiful! Lionel Messi strikes in 22 and Stanislav Chakarov has the lead. It's a wonderful finish from Chakarov, isn't it? Здравейте, приятели, как сте и добре дошли в моя канал. Казвам се Стас и първо искам да кажа весела Коледа, надявам се, че снощи ще ти е скарали супер с вашите семейства на бъдни вечер. Весело посещане на новата година, искам да ви пожелая да бъдете здрави, щастливи и да имате много голям късмет през 2017 година. И най-важното, приятели, обичайте и бъдете обичани, това е най-готиното чувство на този свят. Сега да минем към днешното видео, много от вас ме гледаха по битви без дори да знаят, че ще има материал за мен. Получих стотици, толкова много съобщения не съм получавал, може би от рождения си ден. Много ви благодаря, подкрепата беше просто огромна. Това видео сега го качвам за хората, които живеят в чужбина и които, за съжаление, не могат да гледат видеото в BTV. То е достъпно само за хората от България. Снимал съм го със своя собствен телефон, надявам се да ви хареса. Просто добър материал се получи, искам да благодаря на BTV, които изпратиха екип специално в Пловдив да заснемем всичко това. Снимахме около 2 часа и половина, пълната версия на клипа е около 4 минути и половина, а кратката, която се излучи в централните новини, е около минута. Така че сега ви оставям с този клип. Още веднъж благодаря ви супер много за подкрепата през тази 2016 година. Каналът е от супер скоро време, имам само около 20 няколко клипчета, вече сме около 6000 абоната, направо не мога да повярвам. Обещавам ви през новата 2017 година много изненади, специално за вас от българския канал и също така много видеа. Още веднъж весели празници, приятели, надявам се, че ще посрещнете супер новата 2017 година, а сега приятно гледане. Интересно, българин е на път да подпише професионален договор с европейски футболен град, въпреки че в последните години спортните успехи на страната ни понамаляват. Станислав Чакаров е сред най-добрите в виртуалния футбол в света. Вижте как компютърните игри се превърнаха в професия и благодарение на виртуалния футбол един българин се срещна с някои от големите футболни легенди от близкото минало. Разказва Иван Боянов. Кой е българинът, който е играл срещу Раул Биола? Предстои му подпис с някои от най-големите европейски градове и мечтае да спечели световното първенство. Great pass for Griezmann! Griezmann and maybe this will be the fourth goal, there you go, 4-0 for Team Wiki. Представил е ви Станислав Чакаров, най-добрият българин в света на виртуалния футбол. Имаше български шампионат и аз си казвам, аз сега съм от нашия биетно от ЕГИАК, професионалисти са на много голямо ниво и реших да се пусна. И какво стана още с първото, буквално първи турнир в професионален български шампионат, станах първи. След националния шампионат следват редица турнири в чужбина, където Станислав постига забележителни резултати. Въобще не си мислете, че виртуалният футбол е лесен. За да се класира човек за световно първенство, трябва да се справи с конкуренцията на 2 милиона и половина души. Станислав вече има 3 световни първенства зад гърба си и последното в Швеция, където завършва на 10-то място. В залата имаше над 15 хиляди. Принципно официално се поеха 15 хиляди, но то си имаше и хора, които не стояха по местата, простящи. Хора, които бяха дори на около 10 метра от зоната, в която играхме, беше притъпкано над 15 хиляди души. Виртуалният футбол вече е професия, а някои от най-големите европейски грандове подписват договори с най-добрите играчи, които ги представят на големите турнири. Манчестър Сити имат отбор, Волсбург, Уест Хем, Пари Сен Жермен преди няколко седмици си откриха отбор, който става все по-голям програм. Ще си има нещо като виртуална шампионска лига, примерно играча на Пари Сен Жермен ще пътува до Испания да играе с играча на Реал Мадрид, после той ще се върне за реванш в Франция, което е много готино. Доколкото аз знам, под 5000 евро няма играч, който да пада на такава заплата. Има интерес, дори в момента има интерес от доста голям отбор, просто в момента не мога да му разкрия името, но се надявам нещата да се получат през 2017 година, защото това си е направо мечта да играеш истински футболен отбор. Вярно, няма да си на стадиона, но ще си официално техния играч на FIFA, което пак е супер якото. Един от топ 4 отборите на топ 4 първенствата в Европа. Освен това, наградните фондове на турнирите са впечатляващи. На предстоящото световно първенство организаторите ще раздадат 1 милион и 200 хиляди долара. Виртуалният футбол успява да срещне Станислав и дори да му даде възможността да се изправи срещу някои от най-добрите в реалния футбол. Класирах се за финалите в Мадрид, където ми се осъществи още една мечта да се запозна с футболист на Реал Мадрид тогава, Раул Биол.
Let's see who will win this match. Will it be Stanislav Chakarov or will it be Raul Albiol? Iniesta now. Xavi. Inside ball to Messi. Oh, beautiful. Absolutely beautiful. Strikes in 22 and Stanislav Chakarov has the lead. В Мюнхен, там се запознах с още един доста голям футболист, Кристофър Крамер. Той стана световен шампион с Германия, даже на финала си беше титуляр срещу Аргентина. Качваш се на сцената и той ти дава тениска, както пише на Станислав Чакаров, и отзад България си. Но всичко беше много, много добре организирано. Освен, че съм бил в такива държави, в които едва ли щях да бъда. Ето другото е, че се запознах с футболисти от сорта на Алаба, Кристофър Крамер, Роу Биол, естествено най-големия от тях, най-известния. Бразилския Роналдо, истинския, така да се каже, беше наистина нещо уникално. Никога не съм си представил, че може, примерно, Роналдо да стои на 2 метра от мен и заедно да гледаме някакви мачове. Станислав е привърженик на столичния Левски. Мечтая да спечели световното първенство по виртуален футбол и оценява шансовете си като реални. Противно на всеобщото разбиране, че геймерите не водят нормален социален живот, в свободното си време Станислав обича да ходи на фитнес и да излиза с приятели.